Това е темата за достъпа до данни от други доставчици на публични данни в България. Тази тема е част от цикъла лекции «Данните в историята на неправителствените организации», който от своя страна е част от проект «Данните като инструмент за успешни застъпнически кампании». Много държавни институции в България са направили своите данни публично достъпни. Тези данни, разбира се, голямата част от тях могат да бъдат намерени в портала за отворени данни на Република България, за който има специална тема, но тези данни, разбира се, са достъпни на собствените сайтове на съответните институции. Тези сайтове, те имат различна визия, по различен начин са подредени, менюто се намира на различно място, но като правило, когато търсим данни, търсим няколко ключови думи. Основните две ключови думи, това са статистика и данни, но също така понякога се среща комбинация от двете под формата на статистически данни, а понякога към някои от тези две ключови думи са добавени и други думи, но като цяло търсим тези три ключови думи в различни комбинации. И тук ще дам няколко примера, без да влизам в дълбочина към самите данни, само ще посоча няколко различни държавни институции в България, които на сайта си дават достъп до данните си, за да видим къде и как търсим тези три ключови думи. Ще започна с Националния осигурителен институт. Съответно, влизаме в сайта на Националния осигурителен институт. Тук менюто се намира в долната част на екрана и има ключова дума статистика, която ни препраща към съответно различни теми, по които Националния осигурителен институт работи и съответно по които събира и публикува данни. Друг източник, друга държавна институция, това е Агенция по заетостта. Влизаме в сайта на Агенцията по заетостта. Тук менюто е в дясната част на екрана и тук ключовата дума статистика е съчетана с думата анализи. Както казах, тези ключови думи статистика, данни и статистически данни понякога се съчетават и с други ключови думи, така че в случая имаме статистика и анализи. Кликваме и вече виждаме, че имаме отделна статистика, но имаме данни по месеци, периодични бюлетини, които включват 3-месечни, 6-месечни, 9-месечни данни и годишни обзори, които включват годишни данни. Съответно, следващия източник на данни, следващата държавна институция, това е Националния център по обществено здраве и анализи. Този национален център всъщност се занимава с статистиката на здравната система в България. Тук ключовата дума е статистически данни, като е комбинирана с думата здравни. Отново пример за това как трите ключови думи могат да се съчетават и с различни допълнителни ключови думи. Като тук данните са разделени на оперативни данни, годишни данни, международни данни и има специализиран портал за районните здравни инспекции. Следващия източник на публични данни, следващата държавна институция, това е Българската народна банка. Като влезем на сайта на Българската народна банка, статистиката е в менюто, което е разположено отгоре. Тук е ключовата дума статистика. И когато изберем ключовата дума статистика, в лявата страна се появява едно меню с основните теми, по които Българската народна банка доставя данни, които са свободни за ползване. Този списък от четири институции
Изобщо няма претенции за изчерпателност. Има и много други публични институции в България, които предоставят своите данни. Тези четири институции бяха използвани само като пример за това как данните се търсят на различно място на сайта. Отдолу, отляво, отясно, отгоре и как, за да достигнем до данните, търсим различни ключови думи или комбинации от тях. Това беше темата за другите доставчици на публични данни в България. Благодаря за вниманието.